вече записана китарата в един лупър. Ето това е лупъра. Така изглежда. И без моите крака, моля. Ритъмът е 72 BPM. Ритъм and Blues. Ето тук звучи баса. Какво може да добавим? Какво може да добавим след обед? Събота. И тръгнаха рекламите. Все пак, може да е не добър опит, но е начин човек да направи музика. Трябва да го спрем това нещо, как се спира, знаете. Ето тук, стоп! До следващия път и не спирайте да се изненадвате с музиката. Чао! Thank you.